ставаше треньора на Миньор Перник Ангел Червенков след двубоя срещу Черно море за Купата на България. Сме да твърди един мач, в който се борихте равностойно с петия в класирането до получаването на втория гол, но силите ли не стигнаха на Миньор или има нещо друго, което вие желаете да споделите? Не, в физическо отношение отбора е добре подготвен. Имаме някои неща, които трябва да изчистваме като индивидуални грешки. Има някои неща, които постоянно се задълбочават. Виждате, че след съдийски неточности ние сме ощетявани, получаваме голове и това се отразява на крайния резултат. Аз от влагането на самите футболисти съм изключително доволен. Трябва да благодарим на публиката, която през цялото време поддържаше отбора и беше така много дейна. Искахме да направим всичко възможно да продължим напред. Използвахме целия си потенциал, макар че в момента той е доста ограничен. Имаме 4 човека, които са трайни контузини, важни фигури и не може да ги използваме. Но това старание и тази амбиция на отбора трябва да продължава, за да трупаме и точки в първенството. Контузия се сякаш и Преслав Йорданов. Заменихте го рано през първото полувреме. Какво е неговото физическо състояние? Не е от най-добрите. Надяваме се лекарския щаб да направи всичко възможно, да го вдигнат в неделя, защото той е важна фигура от нашия отбор. Има мускулна сериозна травма. Има ли индикации някой още да подсили отбора преди важното домакинство срещу Спартак Плевен? Говоря от контузените футболисти, или ще разчитате на тези играчи, които видяхме днес? Да, разчитам на тези играчи, които днес бяха в групата, които и се появиха на терена и всички останали, които не взеха участие. Така че това е отбора, с който ще воюваме напред. Задължителен ли е матча с Спартак за печелене с оглед точките и разбира се играта на Миньор, която не отговаря на мястото в класирането? Определено. Ние ще направим всичко възможно. Искам самите футболисти да се вложат на 100% и да направим една добра игра и победа. Благодарност и успех!